Ма те всички са прекрасни. Лорда най-малко ми хареса. Тъпче обаче, аз като хвана въобще не бяха, виж. А пак другите се гърчеха като ръби на суха. Това уникално. Виж Лорда как му е наистина хубаво дупито. Като се стане като топчица отзад. Той смая ще заспи тъпчето. Вече се облизват самички. Няма нужда някой да им три дупитата да, когато се не сядат. Само още не са се научили да се зариват акто.